живее, исполин! Да! 10, 20, 30, 40, 50, кто живешь? Да сожили ради цапта! И все, что ты собираешь, ты даже не знаешь. Кто живешь? Видите, тут.
50 евро. И продължавам. Румънско хоро.
Casă 200 euro. Tucă. Să vă dată bucă. Tucă sau tucă. 200 casă. Още 50 евро за сен за Даниела. За Бива. За всичките деца. За Оли. Мъжа и Певчо и двете и дъщери. Добре. 250 казах. 250 продължава. Даваме. Един чучумански кичек. Чучумански кичек. Дай музыка!